5. Pan 5. Five.
5. Съдържание. Част първа. Предговор от автора. Част 2. Историята на Олаф Енсен. Третата част отвъд северния вятър. Част 4. В подземния свят. Част 5. Сред блоковете лед. Част 6. Заключение. Както Уилис каза от Джордж Емерсън: той е Бог, който седи в центъра на пъпа на земята, и той е преводач на религията за цялото човечество. Платон. Част 1. Предговор от автора. Опасявам се, че невероятната история, която предстои да разкажа, ще се разглежда като резултат от изкривена инфузионна интелигентност, може би като очарованието на една чудесна мистерия, която се разкрива, отколкото като истински разказ за безпрецедентни събития, преживени от един Олаф Енсен, чиято красноречива лудост така се хареса на въображението ми. Че цялата идея за аналитична критика беше напълно разсеяна. Марко Поло несъмнено ще се преобърне тревожно в гроба си от тази странна история, която съм призована да запиша. Тази история е толкова странна, колкото тази на барон Мюнхаузен. Също така е несъобразително, че аз, атеист, трябва да редактирам историята на Олаф Енсен, чието име сега се дава за първи път на света и който в бъдеще трябва да стане една от световните знаменитости. Свободно признавам, че неговите изказвания не допускат рационален анализ, а се отнасят до дълбока загадка за замръзналия север, който от векове изисква вниманието на учени и миряни. Въпреки че в много отношения те противоречат на космографските ръкописи от миналото, на тези прости изявления може да се разчита като на разказа за неща, които Олаф Енсен твърди, че е видял със собствените си очи. 100 пъти съм си задавал въпроса дали е възможно географията на света да е непълна и че невероятната история на Олаф Енсен е подкрепена от доказани факти. Читателят може да е в състояние да отговори на тези въпроси по своему удовлетворение, но летописецът на тази история може би далеч не е постигнал убеждение. Но понякога дори ми е трудно да разбера дали съм отведен от абстрактната истина от лутащите се светлини на умно суеверие или дали приетите преди това факти се основават на заблуда. Може да се случи, че истинският дом на Аполон не е бил в Делфи, а в онзи по-стар земен център, за който Платон казва: истинският дом на Аполон сред хиперборейците, в земята на безкрайния живот, където митологията ни разказва за два гълъба, които летят от два срещуположни краища на световната среща в този далечен регион, домът на Аполон. Всъщност, според Хекателето, майката на Аполон е родена на остров в северния ледовит океан, далеч отвъд северния вятър. Не ми е намерение да се опитвам да обсъждам теогонията на божествата, нито космогонията на света. Простият ми дълг е да просветля света за неизвестна досега част от Вселената, както е видяно и описано от стария скандинавски Олаф Енсен. Интересът към северното проучване е международен. 11 държави са заети или са допринесли за опасна работа, опитвайки се да разреши една от останалата космологична загадка на Земята. Има поговорка, стара колкото хълмовете, истината е постранна от измислицата, и по най-стряскащ начин тази аксиома беше предадена в дома ми през последните две седмици. Беше само 2 сутринта, когато бях събуден от спокоен сън от енергичен звън на вратата. Ненавременният натръпник се оказа пратеник, внасящ бележка, небрежно написана почти до степен на нечетливост, от стар скандинавец на име Олаф Енсен. След много препис написах записа, който просто казваше: аз съм неизлечимо болен. Идвам. Търсенето беше наложително и аз не губех време. Може би тук също мога да обясня, че Олаф Енсен е човек, който наскоро отпразнува 95-я си рожден ден и през последните 12 години живее сам в непретенциозно бунгало на Глендейл Род, на малко разстояние от центъра на Лос-Анджелис, Калифорния. Това беше преди по-малко от две години,
когато се разхождах един следобед и бях привлечена от къщата на Олаф Янсен и нейната уютна обстановка, на нейния собственик и жител, когато по-късно признах за поклонник на Один и Тор. В лицето му имаше мекота и доброжелателно изражение в настойчиво предупредителните сиви очи на този човек през 90-те, и освен това имаше чувство на самота, което се хареса на моето съчувствие. Наведена леко, стиснала ръце зад гърба си, той се разхождаше напред-назад с бавно и премерено темпо в деня, в който за първи път се срещнахме. Трудно мога да кажа каква конкретна причина ме подтикна да прекъсна разходката си и да го ангажирам в разговор. Харесваше му, когато допълних привлекателността. На неговото бунгало и маниерните лози и цветя, които бяха изобилни в прозорците му, покрива и широката веранда. Скоро открих, че новият ми познат не е обикновен човек, а задълбочен до забележителна степен човек, който в по-късните години на дългия си живот, погребан дълбоко в книгите и станал познат в хватката на мрачната тишина. Насърчих го да говори и скоро заключих, че той е живял само 6 или 7 години в Южна Калифорния, но е живял десетина предишни години в един от държавите в Близкия изток. Преди това е бил рибар край бреговете на Норвегия в района на Лофотен, откъдето пътува по-насевер до Свалбард и дори до земя на Франц Йозеф. Когато исках да отида на почивка, той ме помоли да дойда отново. Въпреки, че не съм мислил по това време, сега си спомням, че той направи конкретна забележка, когато протегнах ръка на раздяла. «Ще дойдеш ли отново?» попита той. «Да, един ден ще дойдеш отново. Сигурен съм, че ще дойдете и ще ви покажа моята библиотека и ще ви разкажа много неща, за които. Никога не сте мечтали, неща толкова прекрасни, може би няма да ми повярвате». Със смях го уверих, че не само ще. Дойда отново, но ще съм готов да повярвам, независимо какво ми каза за пътуванията и приключенията си. По-късно опознах добре Олаф Янсен и постепенно той ми разказа своята история, толкова удивителна, че предизвиква разум и вяра. Старият скандинавски винаги говореше с толкова сериозност и искреност, че бях увлечен от странните му разкази. Той беше много нетърпелив при дългото чакане, въпреки че, призован, веднага дойдох при него. «Трябва да побърза», възкликна той и ми стисна ръката. «Имам много да ви кажа, че не знаете и няма да се доверя на никого освен вас». «Напълно разбирам», продължи той набързо, «че тази нощ няма да оцелея. Време е да се присъединя към моите предци в голямата мечта». Нагласих възглавниците, за да му направя по-удобно и го уверих, че се радвам, че мога да му обслужвам по всякакъв начин, тъй като започнах да разбирам сериозността на положението му. Късният час, тишината. На околната среда, странното усещане, че си сам сумиращ човек, заедно с неговата странна история, всички се събраха, за да накарат сърцето ми да бие бързо и силно с чувство, за което нямам име. Всъщност, през нощта много пъти на дивана на един стар скандинавски е имало и много пъти от тогава насам, когато възхищението, а не осъждането, завладяха душата ми и сякаш не само вярвах в, но всъщност видях чужди страни, странни хора и странният свят, за който говори, и чумогъщ оркестров хор от 1000 силни гласа. Повече от 2 часа той изглеждаше с почти свръхчовешка сила, говорене бързо и очевидно рационално. Накрая той ми даде определени данни, рисунки и груби карти. Те, каза той в заключение, оставям във вашите ръце. Ако мога да имам вашето обещание да ги дадете на света, ще умра щастлива, защото ми се иска хората да знаят истината и тогава ще се обясни цялата загадка относно. Замразената Скандинавия. Няма от какво да се страхуваш от съдбата, която претърпях. Те няма нито да ви окуваят. Нито ще ви затворят в безумно убежище, защото вие не разказвате собствената си история, а моята, а аз, благодарение на боговете Один и Тор, ще бъда в моя гроб и по този начин извън обсега на невярващите, които ще ме преследва. И сега, след като плати последните тъжни обреди на този странен човек от островите Лофотен, смел и следователна.
Студените региони, който в напредналите си години, след 80, потърси убежище в спокоен свят в слънчева Калифорния, аз ще обещавам неговата история пред обществото. Но на първо място, нека се отдаде на едно или две размишления. Поколението следва поколение и традициите от мъгливо минало се предават от родител на син. Но по някаква странна причина интересът към затворената в летна известност не намалява с времето в умовете на невежите и в умовете на учените. С всяко ново поколение неспокоен импулс вълнува сърцата на хората, изискващи да завземат скритата цитадела на Арктика, кръга на тишината, земята на ледници, студени пустини от води и ветрове, които са странно топли. Нарастващ интерес се проявява към планинските айсберги, а чудесните догадки се отдават на земния център на тежеста, люлката на потоците, където китовете имат своите бебета, там, където магнитната игла полудява. Където северните светлини осветяват нощта и където храбрите и смели настроения на всяко поколение се осмеляват да се впускат и изследват, предизвиквайки опасностите от далечния север. Едно от най-способните произведения от последните години е «Намереният рай» или «Люлката на човечеството на Северния полюс» от Уилям Ф. Уорън. В щателно завършения си фамилия мистър Уорън почти си натъртва пръста на крака върху истинската истина, но пропусна, очевидно само малко, ако откритието на стария скандинавски е вярно. Доктор Орвил Ливингстън Лич, учен в неотдавнашна статия, казва: вероятността за мир в рамките на Земята за пръв път ми се стори, когато издигнах геодезия на брега на големите езера. Геодът е сферичен и очевидно твърд камък, но когато го счупите виждате, че той е кух и покрит с кристали. Земята е просто голяма форма на геодезия и закон, който е създал геодезата с кухата си форма, безспорно е изработила Земята по същия начин. Представяйки темата на тази почти невероятна история, както заяви Олаф Янсен. Промоционално видео. И снабден с ръкопис, карти и груби чертежи, които са ми поверени, подходящо въведение се намира в следния цитат: в началото Бог създаде небето и земята, а земята беше безформена и пуста. И също така, Бог създаде човека по свой образ. Следователно, дори и в материален материал, човек трябва да бъде подобен на Бога, защото той е създаден по подобие на Отца. Човек строи къща за себе си и семейството си. Всички входове или веранди са външни и второстепенни. Сградата, наистина построена за удобство, е вътре. Олаф Янсен прави стряскащо известие чрез мен, скромен инструмент, че по подобен начин Бог е създал земята за вътрешностите, т.е. за нейните земи, морета, реки, планини, гори и долини и за другите си вътрешни удобства, докато като външната повърхност на земята, просто веранда, вход, където нещата растат подобни, но рядко, като лише от планинската страна, вкопчен решително за голо. Съществуване. Вземете черупката на яйцата и от всеки край отстранете парче, голямо колкото края на този молив. Извадете съдържанието му и тогава ще имате перфектна гледка към земята на Олаф Янсен. Според него разстоянието от вътрешната до външната повърхност е приблизително 300 мили, 482,8032 км. Центърът на тежеста не е в центъра на земята, а в центъра на черупката или кора. Следователно, ако земната кора или черупка е дебела 300 мили, центърът на тежеста е на 150 мили под повърхността. В своите дневници арктическите изследователи ни разказват за наклона на компасната игла, когато корабът се приближава до районите на най-отдалечения познат север. Всъщност те плават в крива, в края на черупката, където силата на гравитацията нараства експоненциално и докато електрическият ток изглежда се пренася в космоса към призрачната идея за Северния полюс, всичкият този. Същия електрически ток отново намалява и продължава своя курс на юг по вътрешната повърхност на земната кора. Привързан към работата си, капитан Сабине докладва за експерименти за определяне на ускорението на махалото на различни географски ширини. Това изглежда е резултат от комбинираната работна сила на Пири и Сабина. Той казва случайното откритие, че махалото, отстранявайки се от Париж до екватора, увеличи времето си за размах,
даде първата стъпка към последните ни данни, че полярната ос на земното кълбо е по-малка от екваториалната, че гравитацията на земната повърхност нараства прогресивно от екватора до полюсите. Според Олаф Янсен, външният ни свят е създаден изключително за вътрешния свят, където са разположени четири големи реки – Ефрат, Писон, Гихон и Хидекел. Същите тези имена на реки, които се отнасят до потоци на външната повърхност на Земята, са просто традиционни от древността извън паметта на човека. На върха на висока планина, близо до извора на тези четири реки. Олаф Янсен, скандинавец, твърди, че е открил отдавна изгубената райска градина, истинския път на Земята и е прекарал повече от две години в изследване и разузнаване в тази невероятна вътрешна Земя, изобилна, с огромни растения и гигантски животни, Земя, в която хората са живели от векове като Еметусала и други библейски герои, области, където една четвърт от вътрешната повърхност е земна и три четвърти от вода, където има големи океани и много реки и езера, където градовете са отлични по отношение на строителството и великолепието, където начините на транспорт са толкова отдалечени от нашите, колкото и ние с постиженията си пред жителите на най-тъмната Африка. Разстоянието директно през пространството от вътрешната повърхност до вътрешната повърхност е с около 600 мили по-малко от разпознатия диаметър на Земята. В центъра на този огромен вакуум е мястото на електричеството. Гигантска топка от тъп червен огън, непоразително блестяща, но заобиколена от бял, умерен, ярък облак, който излъчва равномерна топлина и остава на мястото си в центъра на този вътрешен свят от неизменния закон на гравитацията. Този електрически облак е известен на хората отвътре като обиталището на Бог на дима. Те вярват, че това е престолът на най-високото. Олаф Янсен ми напомни как в старите дни на колежа всички бяхме запознати с лабораторни демонстрации на центробежно движение, които ясно доказаха, че ако Земята е твърда, скоростта на нейното въртене по оста ще е разкъса на хиляда парчета. Старият скандинавец също твърди, че от най-отдалечените точки на Земята на островите Свалбард и Земя на Франц Йозеф всяка година могат да се виждат стада гъски, които летят по-далеч на север, точно както моряците и изследователите записват в своите дневници. Никой учен все още не е бил достатъчно смел, за да се опита да обясни, дори за свое удовлетворение, в кои земи тези крилати кокошки са насочени от финия си инстинкт. Олаф Янсен обаче ни даде най-разумното обяснение. Обяснено е и наличието на открито море в Нортланд. Олаф Янсен твърди, че северната дупка, входът или дупката, така да се каже, е приблизително 1400 мили, 2253 км. В тази връзка, нека прочетем какво пише изследователят Нансен на страница 288 от своята книга «Никога не съм имал толкова луксозно платно». На север, стабилният север, с добри ветрове с максималната скорост, която парата и плаването могат да осигурят, в открито море, гледайте часовника с километри след мили, през тези непознати региони, все повече и повече без лед, човек почти би могъл да каже, колко дълго ще продължи това. Окото винаги се обръща на север, когато човек минава през моста. Това гледа в бъдещето. Но винаги има едно и също тъмно небе, което означава открито море. Отново Норвудският преглед на Англия, в броя си от 10 май 1884 година, казва: ние не признаваме, че има лед до полюса. Веднъж в голяма ледена преграда, пред изследователя се отваря нов свят, климатът става умерен като в Англия и по-късно ароматен като гръцките острови. Някои от реките вътре, казва Олаф Янсен, са по-големи от нашите комбинирани реки Мисисипи и Амазонка по отношение на обема на водата, която носят. Наистина тяхното величие е в тяхната ширина и дълбочина, а не в дължината им, а в устията на тези могъщи реки, които текат на север и на юг по вътрешната повърхност на Земята, се виждаха огромни айсберги, някои от тях с широчина от 15 и 20 мили и 40 до 100 мили по дължина. Не е ли странно, че никога не е срещан айсберг нито в Северния ледовит океан,
нито в Антарктическия океан, който не е съставен от прясна вода. Съвременните учени твърдят, че замразяването елиминира солта, но Олаф Янсен казва различно. Древна индуистка, японската и китайската писменост, както и иероглифната писменост на заминалите раси на северноамериканския континент, всички говорят за обичая на поклонението на Слънцето и може би в зашеметяващата светлина на откритията на Олаф Янсен, че хората от вътрешния свят, примамвани от погледа на Слънцето, докато светиха върху вътрешната повърхност на Земята, или от северния или южния вход, стана недоволен. От димния бок, големия стълб или майчиния облак от електричество, уморен от непрекъснато умерената ими. Приятна атмосфера, последваха по ярката светлина и накрая излязоха отвъд ледения пояс и разпръснати по външния повърхността на Земята, през Азия, Европа, Северна Америка и по-късно Африка, Австралия и Южна Америка, в зашеметяващата светлина на откритията на Олаф Янсен, че хората от вътрешния свят, примамвани от погледа на Слънцето, докато грееше върху вътрешната повърхност на Земята, било от северния или южния вход, станали недоволни от димния бок, големия стълб или облака Майкълт. Електричество и им омръзнало непрекъснато умерена и приятна атмосфера, последвана от поярка светлина и най-накрая надхвърли ледения пояс и се разпръсна по външната повърхност на Земята, през Азия, Европа, Северна Америка и по-късно Африка, Австралия и Южна Америка, в зашеметяващата светлина на откритията на Олаф Янсен, че хората от вътрешния свят, примамвани от погледа на Слънцето, докато грееше върху вътрешната повърхност на Земята, било от северния или южния вход. Станали недоволни от димния бок, големия стълб или облака майка от електричество и им омръзнало непрекъснато. Умерена и приятна атмосфера, последвана от поярка светлина и най-накрая надхвърли ледения пояс и се разпръсна по външната повърхност на Земята, през Азия, Европа, Северна Америка и по-късно Африка, Австралия и Южна Америка, уморени от непрекъснато меката си и приятна атмосфера. Те последваха по ярката светлина и накрая излязоха отвъд ледения пояс и се разпръснаха по външната повърхност на Земята, през Азия, Европа, Северна Америка и по-късно Африка, Австралия и Южна Америка, уморени от непрекъснато меката си и приятна атмосфера, те последваха по ярката светлина и накрая излязоха отвъд ледения пояс и се разпръснаха по външната повърхност на Земята, през Азия, Европа, Северна Америка и по-късно Африка, Австралия и Южна Америка. Известен факт е, че при приближаване до екватора височината на хората намалява. Хората от Патагония, Южна Америка, вероятно са единствените аборигени от центъра на Земята, които са излезли през дупката, обикновено идентифицирани като Южния полюс, и ги наричат раса на гиганти. Олаф Янсен твърди, че в началото светът е създаден от великия архитект на Вселената, така че човекът да може да се спре на неговата вътрешна повърхност, която от тогава е обиталище на избраните. Те са тези, които излязоха от райската градина, носейки традиционната си история със себе си. Историята на хората, живеещи отвътре, съдържа история, която подсказва историята на Ной и Ковчега, с която сме запознати. Той отплава далеч, подобно на Колумб, от определено пристанище, до странна страна, за която беше чувал, далеч на север, носейки. С всякакви животински полета и птици от въздуха, но никога повече не са чували за него. По тази тема Уилям Ф. Уорън говори в своята вече цитирана книга на страници 297 и 298, Арктическите скали говорят за изгубена Атлантида, позабележителна от тази на Платон. Изкопаемите легла на сибирски слонове надминават всички останали по света. От дните на Плини поне те са претърпели непрекъснато развитие и въпреки това са основните пунктове за доставка. Останките на мамути са толкова изобилни, че, както казват Зяри ATACAP, северните острови на Сибир изглежда са направени от кости. Друг научен автор, говорещ за островите в Нов Сибир, на север от устието на река Лена, го казва така, големи количества слонова кост се измъкват от земята всяка година. Всъщност се смята, че някои от островите
са само натрупването на плаваща дървесина и телата на мамути и други предразположени животни, замразени заедно. От това можем да заключим, че през годините, които изминаха от руското завладяване на Сибир, бяха събрани полезни бивни от повече от 20 000 мамути. Бележки под линия 38, едно следният цитат е от съществено значение. От това следва, че мъжът, излязъл от региона на майката, все още неопределен, но, както много съображения показват, че е на север, излезе в няколко посоки, фактът, че движенията му бяха постоянно от север на юг. От това следва, че мъжът, излязъл от региона на майката, все още неопределен, но, както много съображения показват, че е на север, излезе в няколко посоки, фактът, че движенията му бяха постоянно от север на юг. От това следва, че мъжът, излязъл от региона на майката, все още неопределен, но, както много съображения показват, че е на север, излезе в няколко посоки, фактът, че движенията му бяха постоянно от север на юг. Част 2. Историята на Олаф Енсен. Казвам се Олаф Енсен. Аз съм норвежец, въпреки че съм роден в малкия морски руски град Улеборг, от преводача Оулу е град в централна Финландия, на западния бряг, столица на едноименната провинция, население 137 454, 2009, в шведския Уалибиоарди, на източния бряг на Ботничани залив, северно рамо на Балтийско море. Родителите ми бяха на риболовен круиз в Ботническия залив и дойдоха в този руски град Улеборг по време на моето раждане. На 27-я ден на октомври 1811 година баща ми Йенс Енсен е роден в Родвик, от преводача на датски Родвик. На скандинавския бряг, близо до островите Лофотен, от преводача, близо до северозападния бряг на скандинавския полуостров, територията на Норвегия. Но след сватбата той направи собствена къща в Стокхолм, защото роднините на майка ми живееха в този град. Когато бях на 7 години, започнах да ходя с баща си на риболовните му пътувания по скандинавския бряг. В началото на живота си показах книжовната си способност и на 9 годишна възраст ме настаниха в частно училище в Стокхолм, оставайки там до 14 години. След това правех редовни пътувания с баща си на всичките му риболовни пътувания. Бях на 19-та си година, когато започнахме това, което се оказа последното ни пътуване като рибари, и което доведе до странна история, която трябва да бъде дадена на света, но едва когато завърших земното си поклонение. Не смея да публикувам тези факти, защото знам, че ако са публикувани, докато живея, се страхувам от по-нататъшни злоупотреби, затвор и страдания. На първо място бях окован от капитана на китоловния кораб, който ме спаси, без друга причина, освен защото говорих истината за невероятните открития, направени от баща ми и от мен. Но това далеч не беше краят на моите мъчения. След 4 години и 8 месеца отсъствие стигнах до Стокхолм, само за да открия, че майка ми е починала през предходната година, а имуществото, оставено от родителите ми, принадлежи на роднините на майка ми, но веднага бе прехвърлено на мен. Всичко беше наред и изтрих от паметта си историята за нашето приключение и ужасната смърт на баща ми. И накрая, един ден разказах подробно историята на моя чичо Густав Остерлинде, мъж с значителен имот, и го призовах да екипира експедиция за мен, за да направя второ пътуване към непозната земя. Отначало мислех, че одобри моя проект. Той изглеждаше заинтересован и ме покани да отида при определени служители и да им разкажа, както му казах, историите на нашите пътешествия и открития. Представете си разочарованието и ужаса си, когато в края на историята ми определени документи бяха подписани от чичо ми и без предупреждение се оказах арестуван и прибързано отведен в тъмно и страшно затвор в безумно убежище, където останах 28, уморително, ужасно години на страдание. Никога не съм спирал да отстоявам здравината си и да се противопоставям на несправедливостта на моя затвор. Накрая, на 17 октомври 1862 година бях освободен. Чичо ми беше мъртъв, а приятелите на младостта ми вече бяха непознати.
Всъщност човек над 50 години, чийто единствен известен документ е този на Лут, няма приятели. Не знаех как да живея, но инстинктивно се обърнах към пристанището, където риболовните лодки бяха закотвени в голям брой и в рамките на една седмица тръгнах с рибар на име Ян Хансен, който започваше дълъг риболовен круиз до Лофотенските острови. Това е мястото, където по ранните ми години на обучение ми дойдоха много удобно, особено като ми позволиха да направя себе си полезна. Това беше само началото на други пътувания и с помощта на спестяванията след няколко години успях да имам собствен риболовен отряд. 27 години след това бях в морето като рибар, 5 години работех за други, а последните 22 за себе си. През всичките тези години бях най-усърдният ученик на книгите, както и трудолюбив работник в моя бизнес, но много се погрижих да не споменавам пред никого историята на откритията, направени от баща ми и от мен. Дори днес, в този последен ден, се страхувам някой да не види или разпознае нещата, които пиша, и докладите и картите, които имам в ареста. Когато моите дни на земята свършат, ще оставя карти и доклади, които ще просветят и, надявам се, ще бъдат от полза за човечеството. Споменът за дългия ми затвор с маняци и всички страшни тързания и страдания са твърде живи, за да ме основават да поемам рискове. През 1889 година продадох рибарските си лодки и установих, че съм събрал достатъчно богатство, за да ме издържа до края на живота си. Тогава дойдох в Америка. Десетина години домът ми беше в Илинойс, близо до Беатавия, където събрах повечето книги в съществуващата си библиотека, въпреки че донесох много избрани томове от Стокхолм. По-късно дойдох в Лос-Анджелис на 4 март 1901 година. Дата, която добре си спомням, тъй като беше вторият встъпителен ден на президента Маккинли. Купих тази скромна къща и се идентифицирах тук, в уединението на собствената си обител, защитена от собствената ми луза и смокиня, и с книгите си да направя карти и чертежи на новите земи, които открихме, и също да напиша история подробно от времето. Когато баща ми и аз напуснахме Стокхолм преди трагичното събитие, което ни раздели в Антарктическия океан. Добре си спомням, че на третия ден на април 1829 година напуснахме Стокхолм в нашия риболовен клуб и отплавахме на юг, оставяйки Готланд отляво и Оланд вдясно. Няколко дни по-късно успяхме да удвоим пункта Сандуммар и пробихме път през пролива, който разделя Дания от скандинавския бряг. В определеното време пристигаме в град Кристиансанд, където почивахме 2 дни, след което започнахме да прекосяваме скандинавския бряг на запад, насочвайки се към Лофотенските острови. Баща ми беше в настроение заради отличната и приятна възвръщаемост, която получи от последния ни улов на пазара в Стокхолм, вместо да бъде продаден в един от морските градове по скандинавския бряг. Той беше особено доволен от продажбата на някои бивни на слонова кост, които намери на западния бряг на земя на Франц Йозеф на един от северните си круизи предишната година и се надяваше, че този път отново ще имаме късмет, за да заредим малкия си риболовен клуб. Слонова кост вместо треска, херинга, скумрия и сьонга. Спряхме на Хамерфест, ширина 71 градуса и 40 минути, за да почиваме няколко дни. Тук останахме една седмица, закупихме допълнителни провизии и няколко бачви с питейна вода, след което отплавахме към Шпицберген. Първите дни имахме открито море и добри ветрове, а след това срещнахме много лед и много айсберги. Кораб, по-голям от нашия риболовен клуб, може би не би могъл да продължи през лабиринта от айсберги или може би е бил изтръгнат в едва отворени канали. Тези чудовищни айсберги представлявали безкрайна последователност от кристални дворци, масивни катедрали и фантастични планински вериги, мрачни и пазителски, неподвижни като някаква висока скала от твърд камък, стоящи мълчаливо като сфинкс, устояващи на неспокойните вълни на неспокойното море. След много усилия, именно с чист късмет стигнахме до Свалбард на 23 юни и се закотвихме в залива WIJAD за кратък период от време, където бяхме доста успешни в улова си.
След това претеглихме котва и плавахме през протока Хилупен и се придвижвахме по крайбрежието на остров Североизточен Ланд. Силен вятър тръгна от югозапад и баща ми каза, че трябва да се възползваме от това и да се опитаме да стигнем до Ланд Франс Джосеф Ланд, където случайно беше намерил бивни на слонова кост година по-рано, които му донесоха толкова добра цена в Стокхолм. Никога преди или от тогава не съм виждал толкова много морски птици, те бяха толкова многобройни, че затъмниха скалите по бреговата ивица и затъмниха небето. Няколко дни плавахме по скалистия бряг на земя на Франц Йозеф. Накрая се появи силен вятър, който ни позволи да заобиколим западния бряг и след като отплавахме в продължение на 24 часа, стигнахме до красив фьорд, малко заливче. Трудно беше да се повярва, че това е далечният северен. Районът беше покрит с живи растения и докато площа беше не повече от 4 или 8 хиляди квадратни метра, въздухът все още беше топъл и спокоен. Това изглежда беше в момента, в който влиянието на Гълфстрим се усеща най-остро. На източния бряг имаше множество айсберги и тук бяхме под открита вода. Далеч на запад от нас обаче имаше ледени токове, а още по-на запад ледът изглеждаше като редици от ниски хълмове. Преди нас и направо на север лежеше открито море. Баща ми беше пламенен почитател на Один и Тор и често ми казваше, че са богове, идващи от място, далеч отвъд северния вятър. Имаше традиционно вярване, обясни баща ми, че по-на север има земя, по-красива от която и да е друга, която смъртен човек някога е познавал, и че е обитавана от избраните. Моето младежко въображение се запали със страста, усърдието и религиозния плам на моя добър баща и възкликнах, защо да не отплава към тази приятна земя. Небето е ясно, вятърът е благоприятен и морето е отворено. Дори и сега виждам погледа на радостна изненада на лицето му, докато се обърна към мен и ме попита, сине мой, наистина ли си готов да дойдеш с мен и да изследваш, да отидеш далеч отвъд мястото, където човек някога се е намекнал? Отговорих утвърдително. Много добре, отговори той. Може би Бог един ще ни защити и, като нагласи бързо платната, той хвърли поглед към нашия компас, обърна лъка в правилната северна посока през отворения канал и нашето пътуване започна. Слънцето беше ниско на хоризонта, тъй като все още беше началото на лятото. Всъщност имахме почти 4 светли месеца пред себе си, преди замръзналата нощ да дойде отново. Нашият малък риболовен скок скочи напред, сякаш самият той нямаше търпение да продължи приключението. В рамките на 36 часа загубихме от поглед най-високата точка на бреговата ивица на земя на Франц Йозеф. Изглежда, че сме на силен ток, течащ север-север-исток. Имаше айсберги далеч от дясно и отляво, но малкият ни склуп минаваше през канали и отворени морски канали, така тесни, че ако корабът ни беше по-голям, може би никога нямаше да преминем. На третия ден пристигнахме на острова. Бреговете му бяха измити от открито море. Баща ми реши да слезе и да изследва през деня. Тази нова земя беше лишена от дървен материал, но ние открихме голямо натрупване на шум от дърво на северния бряг. Някои от стволовете на дърветата бяха дълги 130 метра и диаметър 7 метра. След като проучихме един ден крайбрежната ивица на този остров, претеглихме котва и обърнахме лъка си на север в открито море. Ще си спомня, че нито баща ми, нито аз самият не сме вкусили храна от близо 30 часа. Може би това се дължи на напрежението от вълнение за странното ни пътешествие във води до сега на север, каза баща ми, отколкото някой досега. Активният ум беше притъпен от нуждите на физическите нужди. Вместо силния студ, както очаквахме, наистина беше по-топло и приятно, отколкото беше, докато бяхме в Хамерфест на северния бряг на Норвегия, преди около 6 седмици. Откровено признахме, че сме много гладни и веднага приготвих обилна храна от добре поддържаната ни килерче. Когато участвахме в обилната храна, казах на баща си, че реших, че ще спя,
тъй като започвам да се чувствам доста сънлив. Много добре, отговори той, ще гледам. Няма начин да определя колко дълго съм спал, знам само, че бях грубо събуден от ужасното търкаляне на пистата. За моя изненада заварих баща ми да спи спокойно. Викнах му силно и, като се надигна, той бързо скочи. Наистина, без да схване релсата, той, разбира се, би бил хвърлен във врещите вълни. Бурна снежна буря бушуваше. Вятърът духна директно от кормата, карайки склона ни с удивителна скорост и заплашваше да ни преобърне всеки момент. Нямаше време за губене, платната трябваше да се спуснат веднага. Лодката ни беше конвулсираща. Няколко айсберга, за които знаехме, че са от двете ни страни, но за щастие проходът се отвори директно на север. Но дали ще остане така? Преди нас, опасващ хоризонта отляво надясно, беше мрачна мъгла или мъгла, черна като египетска нощ на ръба на водата и бяла като облак от пари към върха, който най-накрая се загуби от гледката, докато се смесваше с големи бели люспи от падащ сняг. Дали това е обхванато от коварен айсберг или някаква друга скрита пречка, която малкият ни склуп би ни разрушил и ни изпрати до воднист гроб, или беше просто явление на арктическа мъгла, нямаше как да се определи. С какво чудо избягваме да бъдем разбити, до пълно унищожение, не знам. Спомням си, че нашата малка лодка скърцаше и стънеше, сякаш ставите и кратко се късаха. Той се люлееше и се люлееше напред-назад, сякаш сгъстен от някаква жестока водовъртеж или вихър. За щастие нашият компас беше прикрепен към напречната града с дълги винтове. Повечето от нашите разпоредби обаче изскочиха и бяха пометени от палубата на малката пилотска кабина и в самото начало не предприехме предпазните мерки, за да се привържем здраво към мачтите на пистата, трябваше да бъдем хвърлени в морето. Над оглушителния шум от бурните вълни чух гласа на баща ми. Бъди смел, сине мой, извика той, Один е богът на водите, спътник на смелите и той е с нас. Без страх. Струваше ми се, че няма начин да избегна ужасна смърт. В малкото спускане имаше вода, снегът падаше толкова бързо, че заслепя, а вълните се търкаляха отстрани в обрив с бяла пръскаща ярост. Не беше ясно в кой момент трябва да бъдем съкрушени срещу някакъв плаващ лед. Огромни неравности ни вдигнаха до самите върхове на планински вълни, след което ни потопиха в морските дълбини, сякаш риболовният ни шлейп беше крехка черупка. Гигантски вълни, изненадани от бяло, като истински стени, ни заградиха от лък до кърмата. Това ужасно досадно изпитание със своите неназовани ужаси на спиране и гърлото на неописуем страх продължи повече от 3 часа и през цялото това време ние се движехме напред с брутална скорост. Тогава, внезапно, сякаш. Изморен от неистовите си усилия, вятърът започна да намалява яростта си и постепенно отшумява. Накрая бяхме в пълно спокойствие. Мътливият прах също изчезна и ние имахме пред себе си канал без лед, може би широк 10 или 15 мили, с няколко айсберга вдясно и нестабилен архипелаг от по-малки айсберги отляво. Гледах баща си отблизо, избирайки да мълча, докато не говори. Сега той развърза въжето от колана си и без да каже и дума, започна да работи с помпите, които, за щастие, не бяха повредени, намалявайки водата в пистата, която той изкупа в яростта на бурата. Вдигна платната на склона толкова спокойно, сякаш хвърля рибарска мрежа, и след това отбеляза, че сме готови за добър вятър, когато започне. Неговата смелост и последователност бяха наистина забележителни. При проверка открихме, че остават по-малко от една трета от нашите провизии, докато до голяма степен на ужас открихме, че нашите водни бъчви са били хвърлени зад борда по време на жестоки скокове на лодката ни. Две от нашите бъчви с вода останаха, но и двете бяха празни. Имахме храна, но без прясна вода. Разбрах веднага ужасността на нашата ситуация. Сега бях жаден. Това наистина е лошо, отбеляза баща ми. Въпреки това, нека да изсушим скъсаните си дрехи, докато сме напоени с кожата. Доверете се на Бог, Один, сине мой.
Не се отказвай от надежда. Слънцето заля, сякаш сме на южна ширина, вместо в далечна северна. Той се завъртя наоколо, орбитата му се виждаше и се издигаше все по-високо и по-високо всеки ден, често обвита в мъгла, но въпреки това винаги надничаше в дантела от облаци като някакво неспокойно око на съдбата, пазейки тайнствения Нортланд и ревниво наблюдавайки шегите на човека. Далеч вдясно от нас гредите, украсяващи призмите на айсбергите, бяха великолепни. Техните отражения излъчват проблясъци от гранат, диамант, сапфир. Пиротехническо изследване на безброй цветове и форми, докато отдолу беше зеленото море, а над лилавото небе. Третата част – отвъд северния вятър. Опитах се да забравя жаждата си, като кипнах малко храна и напълних празен съд, отдръпвайки полюса настрани, напълних съда с вода, за да измия ръцете и лицето си. За моя изненада, когато водата влезе в контакт с устните ми, не можех да помириша солта. Бях изумен от откритието. Отче! Наистина се задавих, вода, чиста е. Какво, Олаф? Възкликна баща ми, оглеждайки се набързо. Разбира се, че грешите. Няма земя. Полудяваш. Но опитайте. Извика. Така направихме откритието, че водата е наистина прясна, абсолютно, без следа от солен вкус или дори подозрение за солен аромат. Веднага напълнихме нашите две останали бъчви с вода и баща ми обяви, че е разрешение за небесна милост от боговете Один и Тор. Почти се зарадвахме, но гладът напомни за себе си. Сега, когато открихме прясна вода в открито море, какво не бихме могли да очакваме на тази странна географска ширина, където кораб никога не е плавал досега и никога не е чул пляскането на греблото. Едва бяхме утихнали глада си, когато беризът започна да изпълва празните платна и като погледнахме компаса, открихме северния край на иглата, притиснат плътно към стъклото. В отговор на изненадата ми баща ми каза, чувал съм за това преди, това се нарича пускане на стрелката. Пуснахме компаса и го завъртяхме в правилните ъгли с морската повърхност, така че иглата да спре да докосва стъклото и да насочва без ограничение. Тя се размърда тревожно и изглеждаше толкова нестабилна като пиян, но накрая зададе курса. Преди това си мислехме, че вятърът ни пренасе север-север-запад, но със свободна стрела установихме, ако можем да разчитаме на нея, че плаваме малко на север-север-изток. Курсът ни обаче беше наклонен на север. Морето беше ясно гладко, с едва доловима вълна и бурен и вълнуващ вятър. Слънчевите лъчи, поразяващи ни косо, внасяха спокойна топлина. И така времето се носеше ден след ден и от запис в дневника ни установихме, че плавахме 11 дни след буря в открито море. С най-строгата икономика храната ни се разтегли доста добре, но тя започна да изтича. Междувременно един от нашите бъчви с вода беше изтощен и баща ми каза, ще го напълним отново. Но за наше ужас установихме, че водата сега е като сол, като в района на Лофотен край бреговете на Норвегия. Това изискваше да бъдем изключително внимателни с останалата варела. Исках да спя през повечето време, дали това беше ефектът на вълнуващо преживяване на ветроходство в непознати води, или отпускането от ужасния инцидент на вълнението от нашето приключение в буря в морето, или глад, не можах да кажа. Често лежах на бункера с въглища на нашия малък склуп и изучавах далечния син купол на небето, и въпреки че слънцето грееше далеч на изток, винаги виждах една единствена звезда отгоре. Няколко дни, когато търсех тази звезда, тя винаги беше там директно над нас. Това според нашия брой беше 1 август. Слънцето беше високо в небето и беше толкова ярко, че вече не можех да видя единствената самотна звезда, която привлече вниманието ми няколко дни по-рано. Един ден през това време баща ми ме удари, като насочи вниманието ми към нов вид, далеч пред нас, почти на хоризонта. Това е лъжливо слънце, възкликна баща ми. Чел съм за тях, това се нарича отражение или мираж. Ще свърши скоро. Но това тъпо червено, фалшиво слънце,
Както предположихме, не изчезна за няколко часа и не можахме да достигнем хоризонта напред и да намерим така нареченото лъжливо слънце, поне 12 от всеки 24 часа. Облаците и мъглата почти винаги биха били от време на време, но никога напълно не затъмняват местоположението му. Постепенно сякаш се издигаше по-високо в хоризонта на несигурно пурпурно небе, докато напредвахме. Това е, тъй като слънцето трудно може да бъде изразено, освен в кръговата му форма и ако не е засенчено от облаци или океански мъгли, то има мъгляв червен, бронзов вид, който ще се промени в бяла светлина като ярък облак, сякаш отразява някаква повече светлина вътре. Най-накрая се съгласихме в нашата дискусия за това опушено слънчево-слънчево слънце, че каквато и да е причината за явлението, то не е отражение на нашето слънце, а че е някаква планета и че е реалност. Един ден скоро след това се почувствах изключително сънлив и изпаднах в дълбок сън. Но изглежда, че почти веднага се събудих от енергичното треперене на рама от баща ми и думите: «Олаф, събуди се, кацайте в поле зрението». Скочих на крака и о! Неописуема радост. Там, далеч в далечината, но все пак право напред, кацаше право в морето. Бреговата ивица се простираше далеч вдясно от нас, преди очите да видят, и по целия пясъчен плаж имаше вълни, пробиващи се в преместващата се пяна, връщайки се, след това отново придвижвайки се, тананикайки в монотонното бучене на тона на дълбока песен. Бреговете бяха покрити с дървета и растителност. Не мога да изразя своето чувство на злорадство при това откритие. Баща ми стоеше неподвижно, с ръка на волана и гледаше право напред, изливайки сърцето си в благодарна молитва и благодарност към боговете Один и Тор. Междувременно мрежата, която намерихме в килера, беше хвърлена и хванахме няколко риби, което допринесе значително за намаляването на предлагането на храна. Компасът, който закрепихме обратно на неговото място, страхувайки се от поредната буря, все още беше насочен право на север, а иглата се движеше в центъра му, както в Стокхолм. Иглата е спряла да изпуска. Какво би могло да означава това? Тогава също многото ни дни на плаване със сигурност ни отведеха далеч над Северния полюс. И въпреки това стрелката продължи да сочи на север. Бяхме много озадачени, тъй като, разбира се, нашата посока сега беше на юг. Плавахме 3 дни по бреговата ивица, след което пристигнахме в устието на фьорд или огромна река. По-скоро приличаше на голям залив и при това обърнахме риболовната си лодка, насочвайки се от юг малко на северо-исток. С помощта на неспокоен вятър, който ни помагаше около 12 часа от всеки 24, продължихме да прокарваме пътя си към континента, в което по-късно се оказа мощна река и която научихме, че е наречена от жителите HIDDKL. Продължихме пътуването си 10 дни след това и установихме, че за щастие достигнахме разстояние във вътрешността, където океанските течения вече не докосват водата, станала прясна. Откритието дойде на време, водата на останалата ни бъчва беше почти изчерпана. Веднага напълнихме варелите си и продължихме да плаваме по-нагоре по реката, когато вятърът беше благоприятен. По протежение на брега далеч от бреговата ивица се виждаха големи горски мили. Дърветата бяха огромни. Изплувахме на брега след закутвяне близо до пясъчен плаж и бяхме възнаградени, като намерихме ядки, които бяха много приятни за задоволяване на глада ни и нарушиха монотонността на предлагането на храна. Беше около 1 септември, за 5 месеца, както изчислихме, след заминаването ни от Стокхолм. Изведнъж се оплашихме да чуем хора, които пеят в далечината. Много скоро след това открихме огромен кораб, който се плъзга надолу по течението директно към нас. Тези на борда пяха в един могъщ хор, който отекна от брега до брега като 1000 гласа, изпълвайки цялата вселена с трепереща мелодия. Съпроводът се свиреше на струнни инструменти, за разлика от нашите арфи. Това беше по-голям кораб, отколкото някога сме виждали, и е построен по различен начин. В определено време шлейпът ни се успокои и то недалеч от брега.
Брегът на реката, покрит с гигантски дървета, се издигаше на няколко стотин метра по-високо по красив начин. Изглежда бяхме на ръба на някаква първична гора, която несъмнено се простираше далеч във вътрешността. Огромният кораб се забави и почти веднага лодката беше изстреляна и шестима мъже с гигантски ръст започнаха да гребят към нашия малък риболовен скуп. Говореха ни на странен език. От техния начин обаче видяхме, че те бяха доста приятелски настроени. Говореха много помежду си и един от тях се засмя нескромно, сякаш при намирането на странно откритие беше направено. Един от тях забеляза компаса ни и той сякаш ги интересува повече от която и да е друга част от нашия скуп. Накрая водачът показа как да попита дали сме готови да оставим кораба си да се качи на техния кораб. «Какво ще кажете, сине мой?» попита баща ми. «Те не могат да направят повече от това да ни убият». «Изглежда, че са любезно разположени», отговорих аз, въпреки че са ужасни великани. Те трябва да бъдат избрани от шестима от първокласния полк на кралството. Просто погледнете голямата им височина. Можем също така да отидем с желание да бъдем отведени с сила, каза баща ми, усмихвайки се, тъй като те със сигурност могат да ни заловят. След това той съобщи по знаци, че сме готови да ги придружим. След няколко минути бяхме на борда на кораба и половин час по-късно малката ни риболовна лодка беше издигната изцяло от водата от странен вид кука и оборудване и инсталирана на борда като любопитство. На борда имаше няколко стотин души, за нас гигантският кораб, който открихме, беше наречен «Нас», което означава, както по-късно научихме, удоволствие или по-правилно, корабът – екскурзионно удоволствие. Ако баща ми и аз бяхме любопитно наблюдавани от жителите на кораба, тази странна раса от гиганти ни предложи равна доза изненада. Нямаше нито един човек на борда на този под 3,6 метра височина. Всички носеха пълни бради, не. Особено дълги, но явно подстригани къси. Имаха умерени и красиви лица, изключително прилични, с румените на. Някои имаха черна коса и брада, други пестеливи, а трети жълти. Капитанът, когато намерихме лидера в екипажа на големия кораб, беше с глава и рамене по-висок от всеки от неговите другари. Жените са средно високи 3 до 3,3 метра. Техните черти на лицето бяха особено правилни и изискани, докато тенът им имаше най-финия нюанс, подсилен от здрав руш. И мъжете, и жените изглеждаха с тази особена лекота на поведение, която ние считаме за признак на доброто родителство и въпреки огромния им ръст нямаше нищо неловко в тях. Тъй като бях само момче на 19-та си година, несъмнено бях възприет като истинския Том-Томп, момче от палеца. 83 метра на баща ми не достигаха над талията на тези хора. Всеки сякаш се виждаше с другите в разширяването на жетони и ни показваше доброта към нас, но всички се засмяха от сърце, спомням си, когато трябваше да импровизират столове за баща ми и за себе си, за да седна на масата. Те бяха богато облечени в костюми, специфични за себе си и много привлекателни. Мъжете бяха облечени в красиво бродирани копринени и сатенени туники. И подпрян в кръста. Те носеха фини текстурирани бричове и чорапи, а краката им бяха обути с сандали, украсени с златни закопчелки. Рано открихме, че златото е един от най-разпространените метали, които се познават и че е използван широко в декорацията. Може да е странно, но нито баща ми, нито аз чувствахме съмнение относно нашата безопасност. «Ние дойдохме като себе си», каза ми баща ми. Това е изпълнението на една традиция, разказана ми от баща ми и бащата на баща ми и все още подкрепя много поколения от нашата раса. Това, разбира се, е земята от другата страна на северния вятър. Изглежда, ние направихме такова впечатление от тяхна страна, че ни беше предоставено особено натоварване на един от мъжете, Жул Галдея и съпругата му, за да се учим на техния език, а ние от своя страна бяхме толкова нетърпеливи да учим, колкото и да преподаваме. По заповед на капитана корабът се обърна хитро и започна да прибира курса си нагоре.
Колата беше безшумна и много мощна. Бреговете и дърветата от двете страни сякаш бързаха. Скоростта на кораба на моменти надмина скоростта на всеки железопътен влак, който някога съм пътувал, дори и тук, в Америка. Беше прекрасно. Междувременно загубихме зрението на слънчевите лъчи, но открихме сияние отвътре, излъчващо се от тъпочервено слънце, което вече беше привлекло вниманието ни, излъчвайки сега бяла светлина от привидно облачно било далеч пред нас. Трябва да кажа повече светлина, отколкото две пълни луни в неясната нощ. 12 часа по-късно този облак от белута изчезна от погледа, сякаш затъмнен, и тези 12 часа след това съответстваха на нашата нощ. Научихме рано, че тези странни хора се покланят на този голям облак на нощта. Това беше опушеният бог на вътрешния свят. Корабът беше оборудван с метод за осветление, който сега предполагам, че е електричество, но нито баща ми, нито аз бяхме достатъчно квалифицирани в механиката, за да разбера откъде идва енергията за управление на кораба или да поддържаме меки красиви светлини, които реагираха на същото самата цел на настоящите ни осветителни техники за улиците на нашите градове, нашите сгради и места за бизнес. Това трябва да се помни за времето, което пиша, беше есента на 1829 година и ние на външната повърхност на Земята не знаехме нищо, така да се каже, за електричеството. Електрически претовареният климатик беше постоянен аниматор. Никога през живота си не съм се чувствал по-добре, отколкото през двете години, когато баща ми и аз сме били във вътрешността на Земята. Възобновявам разказа си за събития, корабът, на който плавахме, пристигна до местоназначението два дни след като бяхме приети. Баща ми каза, доколкото можеше да разбере, че бяхме директно под Стокхолм или Лондон. Градът, в който стигнахме, беше наречен Дзихо, което означава град на пристанището. Сградите бяха големи и красиво построени и доста равномерни на външен вид, но без прилика. Основното занимание на хората изглеждаше земеделието, склоновете бяха покрити с лузя, докато долините бяха посветени на растежа на зърното. Никога не съм виждал такова показване на злато. Навсякъде беше. Вратите бяха инкрустирани, а масите бяха облечени в злато. Куполите на обществените сгради бяха златни. Използвана е най-изобилно в декорацията на големи храмове. На музиката. Растителността растеше в обилно изобилие, а плодовете от всякакъв вид бяха с най-нежния вкус. Букети от грозде с дължина 120 см и 150 см, всяко грозде, голямо като портокал, и ябълки, по-големи от главата на човек, символизираха прекрасния растеж на всички неща от вътрешността на Земята. Големите дървета на секво и в Калифорния биха се считали за обикновен подрасъл за сравнение. С гигантски горски дървета, простиращи се на километри и километри във всички посоки. В много посоки по подножието на планините през последния ден от нашето пътуване по реката се виждаха огромни стада от добитък. Чухме повече за града, наречен Идън, но се държаха в Дзихо през цялата година. До края на това време се бяхме научили да говорим езика на тази странна раса от хора доста добре. Нашите учители, Жул Галдея и съпругата му, проявиха търпение, което беше наистина похвално. Един ден пратеник от владетелят в Едем дойде да ни види и в продължение на два цели дни баща ми и аз бяхме направлявани директно през поредица невероятни въпроси. Те искаха да знаят откъде сме дошли, какви хора живеят отвън, на какъв бог се кланяме, религиозните си вярвания, как живеем в чуждата си държава и хиляда други неща. Компасът, който донесохме със себе си, привлече особено внимание. Баща ми и аз коментирахме помежду си факта, че компасът все още сочи на север, въпреки че сега знаехме, че сме плавали по крива или по ръба на дупка в земята и сме стигнали далеч на юг по вътрешната повърхност на земната кора, която според оценката на баща ми. Само по себе си е с дебелина приблизително 300 мили отвътре до външната повърхност. В интерес на истината,
Тя не е по-дебела от черупката на яйцата, така че на повърхността отвътре има почти толкова повърхност, колкото и отвън. Голям ярък облак или топка от тъмночервено, огън пламтящо червено, сутрин и вечер, а през деня, излъчващ красива бяла светлина, димният бок е видимо окачен в центъра на голяма празнота, вътре, в земята и съдържина. Мястото му е непроменящият се закон на гравитацията или средствата на атмосферната сила, според случая. Имам предвид известна енергия, която дърпа или отблъсква с еднаква сила във всички посоки. Дъното на този електрически облак или централното осветление, седалището на боговете, е тъмно и непрозрачно, а в него има безброй малки дупки, явно. Извън големия стълб или олтара на божеството, върху който почива димният бог, и светлините, греещи през тези много дупки, мигат през нощта в цялото си великолепие, а звездите изглеждат толкова естествени, колкото звездите, които видяхме ярки вдумани в Стокхолм, с изключение на това, че изглеждат по-големи. Следователно, димният бог с всяка ежедневна революция на Земята сякаш се издига на изток и по-ниско на запад, точно както нашето Слънце по външната повърхност. Всъщност хората отвътре вярват, че опушеният бог е техният престол на Яхве и е неподвижен. Следователно ефектът на нощта и деня се произвежда от ежедневното въртене на Земята. От тогава е откри, че езикът на хората от вътрешния свят много прилича на санскрит. След като направихме справка за себе си директно на емисари от централното седалище на правителството на вътрешния континент и баща ми по грубия си начин състави карти, по тяхно искане, на външната повърхност на Земята, показвайки участъците от земя и вода и посочвайки името на всеки от континенти, големи острови и океани. Бяхме отведени на сушата до град Едем, в превозно средство, различно от всичко, което имаме в Европа или Америка. Това превозно средство несъмнено беше някакво електрическо устройство. Беше безшумно, тичаше по една железна писта в перфектен баланс. Пътуването беше извършено с много висока скорост. Бяхме пренесени по хълмове и надолу по долини, през долини и отново по стените на стръмни планини, без очевиден опит за изравняване на земята, както при железопътните коловози. Стулчетата за кола бяха огромни и същевременно удобни и много високо от пода на колата. Отгоре на всеки автомобил бяха поставени високо разположени, хитри, балансиращи, маховик. Колела, разположени на техните страни, които бяха автоматично регулирани, чрез увеличаването на скоростта на автомобила. Високата скорост на тези колела се увеличи геометрично. Жул Галдея ни обясни, че тези въртящи се като вентилатор колела отгоре на автомобилите унищожават атмосферното налягане или това, което обикновено се разбира под термина гравитация. И с тази сила, така унищожена или направена тривиална, колата е толкова безопасна от падане в страни рълса, сякаш е в празнота. Тези колела в бързите си обороти унищожават ефективно така наречената сила на гравитация или силата на атмосферното налягане или каквото и да е мощно влияние, което кара всички неподдържани неща да падат на повърхността на Земята или до най-близката точка на съпротива. Изненадата на баща ми и на мен беше неописуема, когато на фона на кралското великолепие на просторна зала най-накрая се озувахме пред великия първосвещеник, владетел на цялата земя. Той беше богато облечен и много по-висок от тези до него и не можеше да бъде по-малък от 4,2 метра или 4,5 метра. Огромната стая, в която бяхме приети, изглеждаше украсена с плътни златни плочи, плътно обсипани с диаманти с невероятен блясък. Град Едем е разположен в красива долина, но всъщност се намира на най-високото плато на вътрешния континент, на няколко хиляди фута по-високо от която и да е част от заобикалящата държава. Това е най-красивото място, което някога съм обмислял на всичките си пътувания. В тази издигната градина всички видове плодове, лози, храсти, дървета и цветя растат в буйно изобилие. В тази градина четири реки имат своя извор в мощен артезиански фонтан. Те се разделят и текат в четири посоки. Това място се нарича от жителите Пъпът на Земята или началото – люлката на човешката раса.
Имената на реката са Ефрат, Писон, Гихон и Хидекел. Неочакваното ни очакваше в този дворец на красотата, в местоположението на нашия малък риболовен кораб. Той беше предаден преди първосвещеника в перфектна форма, точно както беше взет от водата в деня, когато беше натоварен на борда от хората, които ни бяха намерили на реката преди повече от година. Бяхме ни предоставили повече от 2 часа публика с този велик сановник, който изглеждаше любезно настроен и внимателен. Той се прояви с нетърпение, задавайки ни многобройни въпроси и неизменно за неща, които неговите емисари не можаха да зададат. В края на интервюто той попита за нашето желание, като ни попита дали искаме да останем в неговата страна или дали предпочитаме да се върнем към външния свят, ако е възможно да направим успешно пътуване обратно през замръзналите бариери на тесни проливи, които обграждат както северната, така и южната дупка на Земята. Страхувам се, че никога няма да успеете да се върнете, отговори главният свещеник, защото пътят е най-опасен. Въпреки това, трябва да посетите различни страни с Жулгалдея като ваш ескорт и да получите цялата любезност и доброта. Когато сте готови да опитате да върнете обратно, уверявам ви, че вашата лодка, която е тук на изложението, трябва да бъде поставена във водите на река Хедекъл в устието и кратко и ние ще ви предложим скоростта на Ехве. Така завърши единственото ни интервю с върховния жрец или владетел на континента. Част четвърта. В подземния свят. Научихме, че мъжете не се женят преди да навършат 75 до 100 години и че възрастта, на която жените влизат в брак, е само малко по-млада и че и мъжете, и жените често живеят между 600 и 800 години, и някои случаи са много по-стари. През следващата година посетихме много села и градове, известни сред тях са градовете Ниги, Делфи, Хектея, а баща ми беше повикан поне половин дозина пъти, за да разгледа карти, които са направени от груби скици, които първоначално е дал за разделите на Земята. И вода върху външната повърхност на Земята. Спомням си, че чух, че баща ми забеляза, че гигантската раса на хората в Земята на Бога на Дима има почти точна представа за географията на външната повърхност на Земята, както имаше обикновеният професор в Стокхолм. На пътуванията си стигнахме до гора от гигантски дървета близо до град Делфи. Ако Библията казваше, че в райската градина растат дървета с височина над 90 метра и диаметър над 9 метра, Ингерсолс, Том Пейн и Волтарес със сигурност ще обявят изявлението за мит. И все пак това е описание на калифорнийската гигантска секвоя, но тези калифорнийски гиганти избледняват на заден план в сравнение с горските голяти, открити в континента, вътрешен, където мощни дървета изобилстват от 240 до 300 метра височина и 30 до 36 метра в диаметър, безброй и образуващи гори, простиращи се на стотици мили назад от морето. Хората са изключително музикални и са високо обучени в своите изкуства и науки, особено по геометрия и астрономия. Градовете им са оборудвани с огромни музикални дворци, където доста често 25 000 силни гласа на тази гигантска раса се разрастват по-нататък в могъщите хорове на повечето възвишени симфонии. Децата не трябва да посещават научни институции до навършване на 20 години. Тогава училищният им живот започва и продължава 30 години, 10 от които са еднакво отдадени и от двата пола на изучаването на музика. Основните им призвания са архитектура, селско стопанство, градинарство, отглеждане на огромни стада добитък и изграждане на превозни средства, специфични за тази страна за пътуване по суша и вода. С помощта на някакво устройство, което не мога да обясня, те продължават да общуват помежду си между най-отдалечените части на страната си, по въздушни течения. Всички сгради са инсталирани със специално отношение към здравина, издръжливост, красота. И симетрия, и със стил на архитектура, значително по-привличащ вниманието от всеки, който някога съм наблюдавал някъде другаде. Около 3/4 от вътрешната повърхност на Земята е земя, а около 1/4 – вода. Има множество реки с огромни размери, някои текат. Цял север и други юг.
Някои от тези реки са широки 30 мили и извън тези огромни водни пътища, в крайните северни и южни части на вътрешната повърхност на Земята, в региони, където се наблюдават студени температури, се образуват сладководни айсберги. Понататък те се изнасят към морето като огромни езици от лед, от нередовни наводнения от груби води, които два пъти всяка година покриват всичко пред себе си. Виждали сме безброй екземпляри. Птици, не по-големи от тези, срещани в горите на Европа или Америка. Известно е, че през последните няколко години цели видове птици са напуснали сушата. Авторът в неотдавнашна статия по темата казва, не е ли възможно тези застрашени видове птици да напуснат домовете си отвън и да намерят убежище в вътрешния свят. Вътре, сред планините и по крайбрежията, открихме живота на птиците плодороден. Когато разпериха големите си крила, някои от птиците изглеждаха на разстояние от 9 метра. Те са с голямо разнообразие и много цветове. Позволено ни беше да се изкачим по ръба на скалата и да изследваме гнездото на яйцата. В гнездото имаше 5, всеки от които с дължина най-малко 60 см и диаметър 40 см. След като бяхме в град Хектея около седмица, професор Голдея ни заведе до малко заливче, където видяхме хиляди костенурки по песъчния бряг. Колебая се да заявя размера на тези велики същества. Те бяха дълги от 7,5 до 9 метра, широки 4,5 до 6 метра и напълно 210 см. Когато един от тях изтръгна главата си, той имаше вид на някакво отвратително морско чудовище. Странните условия вътре са благоприятни не само за обширни поляни с изобилни треви, гори от гигантски дървета и всякакъв вид растителен живот, но и за прекрасен живот на животните. Веднъж видяхме голямо стадо слонове. Трябва да е имало 500 от тези грамотевични чудовища с неспокойно размахващи се стволове. Те разкъсаха огромни клони от дървета и тъпчеха по малки растения в прах. Те са средно над 30 метра дължина и 22,5 до 25,5 метра височина. Изглеждаше, когато гледах това прекрасно стадо от гигантски слонове, че отново живея в публичната библиотека в Стокхолм, където прекарах много време, изучавайки чудесата на Милценската епоха. Бях затрупан от неми изненада и баща ми беше ням от страх. Той държеше ръката ми в хватката за защита, сякаш страшна вреда ще ни изпревари. Бяхме два атома в тази велика гора и за щастие, незабелязани от това огромно стадо слонове, когато те се оттеглиха към нас и далеч, зад водача, както прави стадо овце. Те се срещнаха сред растящите треви, с които се сблъскаха, докато се движеха и от време на време разтърсваха небесата с дълбокия си рев. След като прекарахме значително повече от година в посещение на няколко от многобройните градове на вътрешния свят и много обиколена страна и минаха повече от 2 години, откакто бяхме вдигнати от голяма забележителна лодка на реката, решихме да хвърлим съдбите си още веднъж в морето. И се опитайте да се върнете към външната повърхност на Земята. Предадохме своите желания и те неохотно, но бързо последваха. Нашите домакини дадоха на баща ми по негово искане различни карти, показващи цялата вътрешна повърхност на Земята, нейните градове, океани, морета, реки, заливи. Освен това щедро ни предложиха да ни дадат всички турбички с златни самородки, големи колкото гъши яйца, които бяхме готови да опитаме да вземем със себе си в нашата малка рибарска лодка. Уреденото време се върнахме в Дихуо, в който прекарахме 1 месец, като договорихме и възстановихме нашия малък риболовен писта. След като всичко беше готово, същият кораб, нас, който първоначално ни намери, ни прие и отплава до устието на река Хидекел. След като нашите брати-гиганти пуснаха нашата малка лодка за нас, те най-сърдечно се натъжиха при раздялата и полагаха големи грижи за нашата безопасност. Баща ми се кълна от боговете Один и Тор, че със сигурност ще се върне отново след година или две и ще ги посети. И така се сбогуваме с тях. Приготвихме и надигнахме платно, но имаше лек бриз. Заселихме се за 1 час,
след като нашите гигантски приятели ни напуснаха и започнахме пътуването на връщане. Какво ще правим? Попитах. Имаме само едно нещо, което можем да направим, отговори баща ми, и това е да отидем на юг. Съответно той обърна кораба, даде му пълен риф и излетя на компаса на север, но всъщност на юг. Вятърът беше силен и ние сякаш се впуснахме в потока, който се движеше с забележителна скорост в същата посока. Само за 40 дни стигнахме до Делфи, град, който посетихме в компания. С водачите на съня Жул Галдея и съпругата му, близо до устието на река Гихон. Тук останахме 2 дни и се забавлявахме най-гостоприемно от същите хора, които ни посрещнаха при предишното ни посещение. Взехме някои допълнителни разпоредби и отново отплавахме, следвайки стрелката на север. По нашето пътуване навън проникнахме в тесен проток, който изглеждаше като разделително водно тяло между 2 значителни пласта земя. Отдясно имаше красив плаж и решихме да разузнаем. Спуснахме котва, слязохме да починем за деня, преди да продължим опасния външен гудеж. Запалихме огън и хвърлихме няколко пръчки сухо-сухо. Докато баща ми се разхождаше по плажа, аз приготвих изкусителна храна от предвидените от нас разпоредби. След закуска започнахме вътрешна обиколка, но не стигнахме далеч, когато видяхме някои птици, които веднага разпознахме като принадлежащи към семейството на пингвините. Те са безкрили птици, но отлични пловци и огромни размери, с бели гърди, къси крила, черна глава и дълги, гъбави човки. Те бяха напълно 2,7 метра височина. Погледнаха ни с малко изненада и сега поклащаха, а не вървяха към водата и отплуваха на север. Събитията, случили се през следващите 100 или повече дни, са извън описанието. Бяхме в открито и без лед море. Беше месец, който броихме за ноември или декември и знаехме, че така нареченият Южен полюс сочи към Слънцето. Следователно, излизайки и далеч от вътрешната електрическа светлина на димния бок и нейната гостоприемна топлина, ще бъдем посрещнати със светлината и топлината на Слънцето, греещо през южния отвор на Земята. Не грешихме. Накрая разбрахме, че атмосферата става решително по-студена. Няколко дни по-късно айсберги бяха забелязани отляво. Баща ми спори и справо е така, че ветровете, които изпълваха платната ни, идваха от топъл климат отвътре. Времето на годината, разбира се, беше най-благоприятното за нас, за да вкараме тире във външния свят и опитите да пренесем риболовната ни писта през откритите проливи на замръзналата зона, която заобикаля полярните райони. Веднъж, когато лениво погледнах от пистата в бейстрите води, баща ми извика: «Айсберги са напред». Поглеждайки навън, видях бял предмет през изгряващата мъгла, която се издигаше на няколко стотин метра височина, напълно блокирайки нашия напредък. Спуснахме платното веднага, а не съвсем скоро. След миг бяхме вклинени между 2 чудовищни айсберга. Всяка една изсипа и заземи друга ледена планина. Те бяха като 2 бога на войната, които се борят за надмощие. Бяхме много разтревожени. Всъщност ние бяхме между редовете на общия ангажимент, блестящият гръм от смилащ се лед звучеше като удължени залпове на артилерията. Парчета лед, по-големи от къща, често се повдигаха на 100 фута от мощната сила на страничното налягане. Там щяха да се клатят и да се люлеят. И ето за няколко секунди, след което се спусна, разбивайки се с оглушителен рев и изчезна в пенещите води. Такав. Продължение на повече от 2 часа конкуренцията на ледените гиганти продължи. Сякаш дойде краят. Леденото налягане беше непосилно и докато ние не бяхме хванати в опасната част на тапата и бяхме в безопасност за момента, издигането и разкъсването на тонове лед, докато падаше, пръскаше тук-там в дълбочините напълни с вода нас с треперещ страх. Накрая, за наша голяма радост, смилането на леда спря и в рамките на няколко часа голямата маса бавно се отдели и сякаш беше извършен акт на провидение. Отворен канал лежеше точно пред нас. Трябва ли да поемаме рискове с нашия малък занаят в тази празнина?
Ако натискът се появи отново, малкият ни шлейф, както и самите нас, ще бъдат смазани в забвение. Решихме да рискуваме и съответно вдигнахме платно към блажения бриз и скоро излетяхме като състезателен кон, пробягащ се по неизвестен тесен канал с открита вода. Част пета. Сред блоковете лед. През следващите 45 дни нашето време беше използвано за избягване на айсберги и търсене на канали. Наистина, без силен южен вятър и малка лодка, се съмнявам дали е възможно тази история някога да е била дадена на света. Накрая дойде сутрин, когато баща ми каза: «Сине мой, мисля, че трябва да видим къщата». Почти стигнахме през леда. Виж, откритата вода е пред нас. Имаше обаче няколко айсберга, които плаваха далеч на север в открита вода, все още пред нас от двете страни, простирайки се на километри. Непосредствено пред нас и компасът, който сега се коригира, насочен към север, беше откритото море. Каква прекрасна история трябва да разкажем на хората от Стокхолм, продължи баща ми, докато поглед с извинителна наслада осветяваше честното му лице. И помислете за златните самородки, опаковани в трума. Изказах мили думи за похвала на баща ми не само за неговата устойчивост и издръжливост, но и за смелостта му като изследовател и за това, че направи пътуването, което сега обещаваше успешен край. И аз бях благодарна, че той събра богатството от злато, което взехме вкъщи. Лодката ни падна обратно върху айсберга, който до този момент се беше обърнал, променяйки страната, обърната нагоре. Баща ми все още беше в лодката, оплетен в корабното оборудване, докато бях хвърлен на около 6 метра. Бързо се изправих и извиках на баща ми, който ми отговори: «Всичко е наред». Именно тогава при мен дойде реализацията. Ужас на ужас. Кръвта замръзна във вените ми. Айсбергът все още беше в движение и голямата му тежест и сила при преврата биха причинили временно потъване. Напълно разбрах, че това ще генерира всмукващ вихър сред водните маси от всяка страна. Те трябва да се втурнат в мивката през цялата си ярост, като бели вълци, търсещи човешка плячка. В този върховен момент на душевна мъка си спомням как гледах нашата лодка, която лежеше отстрани и се чудех дали това може да се оправи и дали баща ми може да се освободи. Това наистина ли е краят на нашите борби и приключения? Това смърт ли е? Всички тези въпроси ми минаха през главата в секунда и миг по-късно бях заета да се боря със смъртта и живота. Тежък монолит лед потъваше под повърхността и студени води гъмжеха около мен в яростен гняв. Бях в кесон с вода, изливаща се от всяка страна. Още един момент и аз загубих съзнание. Пропълзях близо до стръмната страна на айсберга и надникнах далеч надолу, надявайки се, все още се надявам. Тогава направих кръг на айсберга, като гледах всеки метър от пътя и така продължих да правя кръг след кръг. Една част от мозъка ми, разбира се, стана маниакална, докато друга, според мен, и до ден днешен, беше напълно рационална. Усетих, че съм направил кръга десетина пъти и докато една част от съзнанието ми знаеше, с пълна благоразумие, че няма остатък от надежда, омайва още едно странно и вълнуващо отклонение и ме караше да се лъжа с очакване. Друга част от мозъка ми сякаш ми казваше, че няма начин баща ми да остане жив, но ако напусна кръговото кръстовище, ако направих пауза за един миг, това би било признание за поражение и, като направих това, че бих полудял. И така час след час ходех наоколо и се страхувах да спра и да почивам, но въпреки това физически безсилен да продължа за много по-дълго. Относно. Ужас, ужас. Да бъде хвърлен в този широк простор от води без храна и напитки и само коварен айсберг за постоянно място. Сърцето ми потъна вътре в мен и цялото подобие на надежда изчезна в безнадежно отчаяние. Тогава ръката на освободителя беше протегната и смъртоносната тишина на самотата, бързо ставайки непоносима, внезапно беше разбита от взрив на сигнално оръжие. Погледнах очудено и видях, на по-малко от половин миля, един китолов кораб се насочи към мен с пълния си набор от платна.
Открих, че това е шотландски китолов кораб Арлингтън. Той се разтовари в Дънди през септември и веднага се изстреля в Антарктида в търсене на китове. Капитанът Ангъс Макферсън изглеждаше любезно настроен, но по въпросите на дисциплината научих скоро, обладан от желязна воля. Когато се опитах да му кажа, че съм дошъл от вътрешната земя, капитанът и половинката се спогледаха, поклатиха глава и настояха да бъда настанен в двуетажно помещение под строгия надзор на корабния лекар. При окончателното си пристигане в Стокхолм установих, че моята сладка майка е ходила при богатството си преди повече от година. Казах също как по-късно предателството на роднина ме постави в безумно убежище, където останах 28 години, привидно безкрайни години, и дори по-късно, след освобождаването ми, се върнах към живота на рибар, след това усърдно в продължение на 27 години, след това дойдох в Америка и накрая в Лос Анджелис, Калифорния. Но всичко това може да не представлява интерес за читателя. Всъщност ми се струва, че кулминацията на моите прекрасни пътешествия и странни приключения беше достигната, когато шотландски ветроход ме свали от айсберг в Антарктическия океан. Част 6. Заключение. В края на тази история на моите приключения искам да заявя, че твърдо вярвам, че науката все още е в начален стадий по отношение на космологията на Земята. Днес в света има толкова много неподправени от приетите знания и някога ще останат такива, докато Земята на Димния Бог не бъде известна и призната от нашите географи. Това е Земята, от която се появиха големи кедрови трупи, които бяха открити от изследователи в открити води далеч по северния ръб на земната кора, а също и телата на мамути, костите на които са открити на огромни пластове на Сибирското крайбрежие. Северните изследователи са направили много. Сър Джон Франклин, Деван Гринъл, сър Джон Мъри, Кейн, Мелвил, Хол, Нансен, Шватка, Грили, Пири, Рос, Герлаш, Бернакчи, Андре, Амстен, Амундсен и други, които се стремяха да штурмуват замразената цитадела на мистерията. Твърдо вярвам, че Андре и двамата му смели спътници, Стриндберг и Фринкъл, които летяха в балона на Орел край северо-западния бряг на Шпицберген в онзи неделен следобед на 11 юли 1897 година, от преводача, доклади на Уикипедия, намерени мъртви през 1930 година, сега са във вътрешния свят и несъмнено се забавляват, тъй като баща ми и аз се забавлявахме от мекосърдечната гигантска раса, която обитава вътрешния Атлантически континент. Сър Джеймс Рос твърдеше, че е открил магнитен полюс на приблизително 74 градуса ширина. Това е неправилно, магнитният полюс е точно половината от разстоянието през земната кора. По този начин, ако земната кора е с дебелина 300 мили, което е разстоянието, което според мен е правилно, тогава несъмнено магнитният полюс е на 150 мили под повърхността на Земята. Няма значение къде е направен тестът. И в този конкретен момент, на 150 мили под повърхността, гравитацията престава, се неутрализира и докато преминем отвъд тази точка към вътрешната повърхност на Земята, реципрочното привличане се увеличава геометрично по сила, докато не се пресекат още 150 мили разстояние, което би ни довело до вътрешната Земя. По този начин, ако дупката се пробие през земната кора в Лондон, Париж, Нью-Йорк, Чикаго или Лос-Анджелис на 300 мили, тя ще свърже двете повърхности. Циркулацията на Земята в ежедневния и кратко акт на въртене наоколо в спиралното си въртене. На ниво по-голямо от 1000 мили на всеки час или около 17 мили в секунда го превръща в електрически генериращ орган, огромна машина, мощен прототип на малък човек, създаден от динамо, което в най-добрия случай е просто имитация на оригинала на природата. Долините на този вътрешен континент Атлантида, граничещ с горните води на най-отдалечения север, са през сезон, покрити с най-великолепните и изобилни цветя. Не стотици и хиляди, а милиони декари, от преводача, едно акра равно 0,405 хектара,
от които цветен прашец или цветя се пренасят почти във всяка посока чрез спираловидни циркулации на Земята и вълнение на вятъра, който духа оттам. И това са тези цветя или цветен прашец от обширни флорални ливадите отвътре. Произвеждат цветните снегове на Арктика, които така мистифицират северните изследователи. Без съмнение, тази нова земя отвътре е домът, люлката на човешката раса и гледана от гледна точка на откритията, които сме направили, тя задължително трябва да има най-важната подкрепа за всички физически, палеонтологични, археологически, филологически и митологични теории на древността. Същата идея за връщане в земята на мистерията, до самото начало, към произхода на човека, се намира в египетските традиции на поранните земни царства на богове, герои и хора, от исторически фрагменти на Мането, от преводач, трети в Прн, е египетски свещеник. Той е написал история на Египет от митични времена до 323 Прн, е, в която произволно разделя последователността на владетели, известна му в 30 династии, подредба, която все още е придружена, напълно проверена от хронологични записи, взети от по-нови разкопки на Помпей, така че същото. Като традициите на северноамериканските индианци. Вече е 1 час сутринта нова година 1908 е тук, и това е третият ден в годината и най-сетне приключвам разказа си за странните си пътешествия и приключения, които искам да дам на света, готов съм и дори купнея за спокойна почивка, която сигурно ще последвам житейски изпитания и превратности. Аз съм на години и преживях приключения и скръб, но въпреки това богат на няколко приятели, които съм закрепил към мен в борбата си да водя справедлив и честен живот. Като история, която почти е разказана, животът ми се оттегля. В мен усещането е силно. Няма да доживея, за да видя как слънцето изгява. Това завършва моя пост. Автор – Олаф Енсен.